Здравейте! Темата е цени ли българинът свободата? Някой ще каже, много така умозрително отвлечено, или пък колко пъти сте говорили на тази тема. Предполагам, че и Ангел Грънчаров много пъти е говорил. Сигурно много може да се теоретизира, но това, което ми се иска днес да обсъдим, е дали наистина българина цени свободата в светлината на актуалната политическа обстановка. Намираме се от 2 години и повече в война. Или част от света се намира в война, директна или индиректна. И ние сме въвлечени в някаква степен, макар че страхът от войната се експлоатира. И когато има война и когато умират хора, човек трябва да си обясни кой на чия страна е и защо. Не е тайна, че българското общество е така разделено по различен начин, отколкото да кажем нашите събратя от Европейския съюз, пък и не само от Европейския съюз, и от доста време се опитвам да си обясня защо е така. Войната, в която, поне според мен е ясно кой е нападателят и кой е жертвата, би трябвало да рефлектира върху настроенията и симпатиите на обществото, а България, може би, резултатът е обратен. И опитвайки се да си обясня защо е така, защо се дистанцираме от свободния свят, както се казваше едно време, а симпатизираме на един, да го наречем, несвободен свят. Дали точно причината не е в това, че обществото ни така е възпитано или така генетично е формирано, че за него свободата не е основна ценност? Въпросът е много страшен. Ами ако наистина българинът не цени свободата, за разлика от други народи, дали от тук не идва всичко? И ако това е така, пак повтарям какви са причините. Ето, Украйна утре отбелязва ден на независимостта, когато е станала независима. Ние станахме свободни и независими, при всичките съмнения, че това е 100% така, на 10 ноември 1989 година. Формално. Вместо това да е дата на нашата свобода, на идването на свободата, този ден ние го демонизираме все повече и повече. И доби гражданственост израза. Последните 33 години ние западаме, умираме, обедняваме и не знам си какво. Като че ли на 10 ноември не сме се освободили от един тираничен, бих казал, режим, а сме били окупирани от не знам си кого. Както е известно, България е единствената постсоциалистическа страна, която броени там месеци след 10 ноември постави на власт отново тези, които 45 години създадаха една несвободна, меко казани, система. Единствената. Защо е така? Ако почнем да се връщаме в историята, някой ще кажем: ма Ботев и Левски, ма кой там, свобода или свинец?
свободата не ще екзархистка Караджата, свободата не знам си какво. Ама тук идва страшния въпрос. Колко българи са мислили като Ботев и Левски? Няма и 1% според мен. Останалите, пак казвам според мен, и вие може да спорите, не са искали свобода. Левски е бил един самотник, обикалял и създавал и комитети. От кого? Попа, Даскала, чорбаджията или нещо подобно. И народа, да ни кажем, че го е предал. Колко са били съзаклятниците или комитетите? Колко души? Ботев, знаете, като е бил подлъган, че България чака свободата. Отишъл ли те не щат да го нахранят свободомислещите българи. Бенковски е изкарвал българите там на редутите. Те през нощта са бягали обратно да издоят кравата и да легнат при жената. И това е положението. И наистина е трябвало да дойде дядо Иван, иначе абсурдно е да се освободим. Защото българската свобода докъде се простира. Дворчето, имота, да не ни пипат жената и ако всичко това е наред, да има земнина, бурито с киселото зеле, бурканите в избата. Много хора са ми казали, какво ме интересува, че едно време нямало свобода на словото. Нали хладилника ми беше пълен? Много важно. Ало? Здравейте, Комистов. Петър беше на телефона. Дали ценим свободата българите? Мое лично мнение, когато дойде демокрацията, аз съм бил на 39-40 години, до тогава съм мечтали да ходим из Европа, да ходим по света, да говорим политически вицови, да си говорим всичко завърнено. Дойде демокрацията, отвори се границите, падна желязната завеса, ние вече това не го оценяваме. Каква свобода ни дават хората? Мога ходи с дълга коса, панталони. Не го ценим. И това са ни благодарни хора, не оценяваше това, което сега го имаме. Имаме го, а тогава го нямахме. Приятна вечер. Не само, че не го ценим, ние го демонизираме, както казах. Отворете там социалните мрежи, ма то е такива клетви срещу демокрацията и срещу всичко, което почва с либерал, либертарианец, либертаите. Всичко е мръсна дума. Що така? Какво стана? Неолиберализъм, либерализъм, не знам си, слободия. Какво искаме ние? Искаме отново вилицата тук. Може би така сме, или голяма част от нас, така са родени. Не казах ли силна дума? Защо да не е така? Не може, айде да кажем, по-младите не са виждали онова време. Има тези, които са живели там. Да мечтаят да се върне онова време, което беше бетер турското робство. Повтарям, онова прекрасно време беше бетер турското робство по отношение на свободите. Знаете, има харта на свободата на човека, която е подписал целия свят. И там се казва какви са свободите. Но ето, свободата на словото за нас е важно да пишем каквото ни хрумне там във Фейсбук или... Ама ако изведнъж въведат цензура, колко ли хора ще протестират? Тъй като казвам, че войната или специалната военна операция е някакъв повод за това предаване. Това е война не на две държави или на две сили, два свята. Това е война и на две идеологии. На онзи свят, който вярва в хартата на свободата на човека,
Онзи свят, който е наследник на поколения хуманисти и свободолюбци и на един свят, който изповяда други възгледи за свободата. Прочутия философ Дугин, който се смята за гурото на Путин, казва ясно, това съм запомнил, не съм го чел надълго и на широко, че има моменти, в когато индивидуалните човешки свободи могат да бъдат ограничени, за да се в името на правото на държавата или на обществото. Звучи много приятно, нали? Че утре, ако има буря, могат да ти забранят да излизаш от къщи. Примерно. Ама не е така. Не е само това. И отново да припомним, че мерило за свободите са желанието да живееш в собствената си държава, защото знаеш, че там си сигурен, че има върховенство на закона, че имаш права, живееш на добро социално ниво и държави, в които хората бягат. Бягат не, че тук ги преследват чак толкова, а защото нещо не им харесва. Само, че за това била виновна демокрация. Как и хората избягали. Ма те и едно време, ако бяха отворени границите, пак щяха да избягат толкова, може би и повече хора. Някъде прочетох тези дни, много интересно, че извод, анализ в резултат на глобализацията милиард и половина човешки същества живеят по-добре. Тоест тази лоша глобализация, тази лоша харта за правата на човека. Тези лоши политики да се оказва натиск върху страни, където не спазват права на човека, са повлияли милиард и половина души да живеят по-добре. Дали са избягали, дали техните държави са били принудени от външни фактори да променят малко политиката. Споменава се един Китай, където много малцинства, религиозни, етнически, бяха буквално мачкани, а сега може би се е разпуснал малко. Излъчвали сме филми за Фалуна Дафа, там нещата са още зле. Така, ние днес проблема за свободата. Здравейте! Ало! Здравей, Евгений, много тема. Аз ще се върна доста назад във времето. В последния период от своето развитие Римска империя толкова много се разраства и толкова много роби вече притежава във всички завладени от нея територии, че става трудно на тези, които ги притежават, на робовладелците и на съответно властта, да контролира тяхното съществуване, тяхното движение. От друга страна настъпва все по-голяма икономическа криза, защото робът работи колкото да не го набие господаря вечерта, че нищо не е свършил. След това се получава един парадокс, че самите робовладелци решават, че тези роби вече не им трябват. Те няма какво да произвеждат. Ако произведат нещо, робовладелеца няма на кого да го продаде или да го потреби за себе си и така нататък. И тогава възниква тъй наречената колонатна система.
робите започват да се наричат колони, робовладелците де-факто ги освобождават, но без да им дадат нищо, нито земя, освен парцалите, които са на гърба им. И тези огромни множества от хора, докарани примерно от Балканите, пък закарани в Рим, или пък хванати от Рим, пък закарани в днешния Близък изток и така нататък, тези огромни множества от хора няма с какво да се прехранват. Рабовладелците казват, ето сега тук ще дадем едно парче земя, почвай да го работиш и да се прехранваш, само че трябва да даваш на мен определен процент от това, което изкарваш. Някои се хващат, но повечето и това не ги устройва. И тогава робът си вика, че аз като бях роб, бях по-добре. Господаря ме осигуряваше де да живее, даваше ми и жена, имам и деца да правя, макар че те също автоматически стават роби още от своето раждане. И сега, като ме направиха колон, така са се наричали колони, като направиха колон, аз умирам от глад. И започва едно огромно скитане по пътищата на древна и начална средновековна Европа, което води до ужасни последствия. И тези огромни множества от хора изведнъж решават, че по-добре, и някои тях наистина се връщат, а господарите си казват, не, искам пак да ти бъда роб, не искам да съм самостоятелен гражданин и сам да мисля за прехраната си и така нататък. Ето го парадокса в днешно време. Виждаш какво огромно преселение идва от по-близкия и по-далечния изток. И всичките искат да дойдат тук, да се намерят господар, който да им ги кара да мият чинии или да правят нещо друго, но да имат осигурена прехрана. Защото в Сомалия той не може да намери и такъв господар. В Мозамбик не може да намери такъв господар. Няма кой да го храни. А той не е научен сам да се изкарва прехраната. Ето го парадокса на днешното отношение към свободата. По-добре да си имам началник, да ми заповядва какво да правя, ама аз да знам, че накрая ще получа заплата. Не ми се захваща с собствен бизнес, защото нито знам как да го правя този собствен бизнес, нито дали няма да фалирам утре в други дни и жената и децата, или пък да ми вземат апартамента и така нататък и така нататък. Ето го стремежа и към голяма, преобладаващата група от хората да бъдат зависими от някого, който да им осигурява настоящето. Те за бъдещето едва ли си правят някакви далечни перспективи и така нататък. Благодаря ти. Така, Живко започна добре с историческата екскурзия, но с последния анализ ме накара да се замисля. Тези хиляди и милиони, които бягат. Една част бягат от война, като сирийците. Друга част бягат точно защото няма свободи, а не защото искат да бъдат роби. Точно онези държави с силна мюсюлманска религия, там има най-много равенство. Така че дали те търсят робство, което, доколкото разбирам, би означавало да си на социални помощи. Само че, доколкото знам, в Германия 1/3 от лекарите, или малко не знам, са сирийски бежанци. Те не лежат на социални помощи, а са се изучили. Ако се вгледате в Гърция и в Турция, чернокожите какво правят, лежат ли, ти въртят търговии. И аз бих задал въпрос, защото нямам отговор. Каква част от бежанците от Близкия далечния изток, войната и така, които са вече на Запад, разчитат на социални помощи, т.е. изживяват се като роби, и каква част от българите, които са там, са на социални помощи?
да ни излезе, че българите търсят нещо като робство. Здравейте! Здравейте, господин Тодоров. Здравейте, уважаеми зрители. Нямах намерение да се обадя, само слушам. Обаче думите на Живко Желев ме предизвикаха. Той говори като най-долнопробен червен доктринер. Просто постулатите, червените постулати му са проникнали в мозъка. Така баламосваха на времето хората. Но вече не става така. Добре бе, Живко, защо тези бежанци, които бягат отдолу, от работодател, от работодателец, отиват към друг работодателец, а защо не избират на север, към широка страна моя родная? В нея има за всички и така нататък. Кажи защо? Будали ли са хората? Оперирани мозъци ли са? Какво? Защо? Защо сидиш ти тука? Без жилище, се чудиш какво да правиш? Диги си чукалата и отивай. С тези сладки приказки ти в Русия ще те носят на ръце, бе, Живко. Виж какво сега. Това, което си го отчел, което го знаеш, го заправи вече. Няма вече как. Няма. Други са условията. А че се постарахте да разбъркате света, това е вече съвсем друго. Това е съвсем друго. Но както да е, да сте живи и здрави. Да, ти каза, че съм 8 пъти по-прост от тебе. И 88 пъти да съм по-прост от тебе, но съм 100 пъти по-добър от тебе, Живко. Добре. Така, искам да защитя Живко, че той в своята първа историческа част каза неща, които се ги пише сигурно в дебелите книги и сигурно са така. Но по-нататък в интерпретацията имаше спорни моменти, меко казано. Емил Драганов пише: българинът ще оцени свободата тогава, когато му я отнемат и я заместят с полусвобода или направо с Джордж Оруеловата 1984 година. И аз си мисля така. Българин, който най-много реве, какво хубаво беше едно време, ако му върнат едното време, след 3 дена ще каже: леле, какво направих аз, бе? Какво направих, бе? Да са такова в главата просто. Ало? Темата е многопластова. Има много погледи. Това поглед на Живко, дето изравни бежанците от Африка и от Сомалия с бежанците по принцип и с историята, не е много точен. Макар че първата част, да, историческата част има логика. Има едни изследвания, много те, между другото, не са публикувани популярно, защото прекалена толерантност на някои научни издания, популярни издания ги спира. Има вече от 15 години така наречения ген на авантюриста, който е в различна степен застъпен в отделните хора. Някои го наричат гена на пътешественик. Този ген преди 100 000 години е изкарал една популация на Homo sapiens да скита из Европа и така нататък. Същия ген е накарвал хората да отидат да колонизират новия свят. И този ген носи известни предимства. Всичко това не е напълно доказано и толкова вариативно, че но все пак има. И този ген обяснява защо Америка успява. Защото това да се грабнеш, да зарежеш всичко и да приплуваш океана, било натварен в трюма на кораб. Не говоря за робите, говоря за бежанците. Нали? Ето, например, говоря за хора като Шевкет Чападжиев. Това вече явен носител на този ген. А нашите тук бежанци, които тук от малцинството, които съвсем свободно се качват на микробуси и си ходят къде си в Германия, не се иска никаква авантюра и никакъв смелост, нали? И там са
тънат за миячи на чини или направо паразитират, те нямат нищо общо с това. Обаче един сомалийски лекар да плува в Средиземно море, да се рискува живота и тук да отиде и да почне от нулата като мияч на чини, това е друго вече. Една си лекция се прави, кой може да преодолее това предизвикателство. И тези, които го преодоляват, не само, че генетически оценят свободата, ами те имат малко по-големи способности от другите при равни условия да развиват бизнес или въобще да оцеляват бизнес в съвсем широкия смисъл на думата. И всъщност ние тук се гнусуваме от бежанците, обаче Европа ги приема с отворени ръце, защото те съживяват. Те съживяват бежанците. Германия нямаше това, ако не беха тези 4 милиона бежанци там. И то са подбрани. Те сами се подбират. Те, които не ценят това ги мързи, си седат в страните и се задоволяват малко. Обаче хората, будните, отиват да преодоляват огромни препятствия. И това е всъщност един отбор. И затова всъщност изтеглянето, източването на мозъци предизвиква успеха в Западна Европа и Щатите, а ние малко или много. Сега, естествено, че има хора, които и тук си те са интелигентни, нали? Но просто казвам в така някакви статистически цели. Така че Живко не е прав, че един сомалийски бежанец и то с висше образование, макар и в непрестижни университети, може да е много по-добър, отколкото един наш лекар. Благодаря. И ние купуваме чужденци, но не мозъци, а левачка или деснячка от не знам кой африкански район. И им плащаме повече от на хирурзите, примерно. Генът на авантюриста ли, честно казано, не бях чел за него. Интересна е теория. Може би това е свързано с ген натрупан от чергарските племена, които пътуват, спират и продължават. Нашата държава, в крайна сметка, е така, народът е по-уседнал. Но се сетих се, не знам защо, за Пеню Пенев, който пише: човекът е човек, когато е на път, дали той не е бил носител на този ген. Ало! Добър ден! Добър ден! Да. Ако сравним Русия и Америка, Съединените щати, бих казал, че до известно време е имало голяма прилика в тях. Какво имам предвид? В Русия имаше формата на робство като крепостничество. В Съединените щати имаше робство в 19 век. После имаше такова, как се казва, в Америка имаше експлоатация на негрите, нали, непризнавани правата на негърско население. Как се наричаше това, в момента не мога да се сета. В Русия нямаше права на човека, но разликата беше това, че Америка изпревари Русия. Причината за това е, че по време на миналия век, 20 век, все пак в Америка имаше пазарна икономика, докато в Русия нямаше. И, така да се каже, способните руснаци отиваха в Америка, там да се реализират. Но трябва да ви кажа, че в сравнение с нас в Съветския съюз е било по-добре. Мои с войници, с които служих заедно, разправяха, че са ходили в Русия и говориха много хубави неща, много ефтин живота. Моя войница на 20 ходи да работи там и той си беше човек на живота и беше дълго време стар ергер. Като се върне от Русия, 4-5 години от Съветска съюз, 5 години не работеше, харчеше спестените пари и после пък колетко хоби. Но неговите спомени за руснаците са много добри. Казва, руснаците не са като българите да ти мислят лошото, да ти завиждат. Освен това, ако се сбиеш с руснак, за цял живот руснакът ти става много голям приятел. Това при българите въобще го няма. Нещо повече. Ние българите, ако се сбием цял живот, после си гоним карес. Набития търси начин да се отмъсти после.
Добре. Такива неща. Добре. Сега никой не е против обикновения руснак, но тази теория, за която много интересно изплува, колко лоша е Америка с робовладелците и робите, все пак да имаме предвид, че руския крепостен селянин е закрепостен от векове. Той не е купен от някъде. Докато Америка все пак е една нация от свободни хора, която си купувала роби. Тя си купува роби не защото имала слабост към робовладелство, защото в Европа закрепостяването на селяните също е било практика. Само че е изчезнало доста по-рано, отколкото от 1861 година, когато цар е освободител. Само че аз, когато бях 80 и коя година в Съветския съюз, голямата свобода, имах в Ленинград, имах един приятел в Москва и по телефона вика, ела, той вика, не мога, ние не можем да пътуваме, когато си искаме и където си искаме. 82 година или трета. Ало? Ало? Да. Просто не мога да ви кажа какво отвращение изпитах, когато един зрител, наричаш себе си 8 пъти по-умен от другите, го каза на една уважавана личност и това си го обяснявам с две неща. Едно време баба ми какво викаше, че му липват 7 години от възпитанието. След това може да се завърши от всичко. Обаче първите 7 години са много важни за личността и по темата. Той ще опита да ми каже на мен някои неща, обаче аз само ще му загадна, ако може да ми отговаря не по това. Значи, само ще му кажа, че на коя страница от учебника, когато съм се явявал, пише за това, което съм говорил. За синтез на веществата, за граница на синтез, за сливане и така. Сега ще го питам само какво значи термоядрена реакция, ядрена реакция и деление и разпадането и какви продукти се отделят. Нали, той е умник, много да каже. А сега по темата. Да мразиш един човек е проява на комунизъм. Това е много важно. Значи трябва да го мразиш човека. Комунизмът е точно това. Омраза към личността и към свободата. Обичаща живота личност, като срещне този комунист, обичаща животна личност, свободен човек, от устата му започва да излиза пяна. Бесова пяна, бесова, кучешка пяна, ако сте видяли бясно куче как почва да лай. Това не сте го ли забелязали, че е пълна характеристика, както каза бясното куче, на един комунист, ретрограден комунист, Живко Желев. Затова нека не му обращаме внимание да си умне с болестта. Благодаря ви, Григор. Не, сега Живко и бясно куче го нарекахме. Да си спомним за Левски, дето се кълнем, апостоле. Ама кой от нас прича на Левски? Левски не само е искал свобода, искал е свобода и за другите народи. Някой българин да се ангажирал с идеята за свобода на друг народ днес или поне да помогне мъничко. Не, няма да дадем ние. Ало. Ало! Добър ден. Значи тази категория си е субективно изживяване. Зависи на какво. Но то не е на какво, а на кого. Значи, това е, аз съм пътя, истината и живота и всичко останало. И свободата произлиза от тях, от тия трици. Значи, на кого? Като видите там свещеното писание, като го отворите, ще видите кога ще сте свободни. Няма нужда да ги говорим тия неща всеки път. Днеска господин Божанов за един път ги изговори тия неща. Друго искам да кажа. Какво е духовност? Това и господин Божанов няма да ви каже.
Това, ако сте 8 пъти по-умен от другия, трябва да направите 8 пъти повече за обществото от него. Това е духовност. Айде, чао! Да. Здравейте. Не, само така е много мнение. Още през 18 веки, по-рано и по-късно, уния африкански племена, след като разбират тия, които са отишли в Америка, как живеят, при какви условия са, сами искат да се качат на корабите. Сами си искали да се качат на корабите, а не да ги купуват и да ги грабят. Сега разбира се, има подбор там, те няма да куцо и се качат да вземат тия там собствениците. Разбира се, че има подбор. Но натискали се сами да отидат там. Като знаят какво ги чака, какъв живот ги чака. Всичко им осигурено. Хляб, жилище, а останалото, побоища и това е вече малко художествено произведение. Така, благодаря. Да. Аз не знам дали в другите народи има освен дума свобода, има, разбира се, дума слободия. Едно време, много интересно, много се употребяваше в нашите среди от началниците това да ни ти е социал-демокрация. Социал-демокрация беше мръсна дума, тъй като тя включвала някакви свободи, докато социализма и комунизма са синоним на ред и организация. Това да ни ти е вика социал-демокрация, да правиш каквото си искаш. Но да си спомним, че след 10 ноември първото нещо, което се опитаха да направят новите управници, е да махнат думата комунистическа партия и да стане социалистическа. Белким по този начин се даде да се разбере, че ние искаме повече свободи. Но, ето, сетих се още нещо. Не е тайна, че нашата БСП е, да не кажа, полярно противоположна като идеология и практики, или поне много различна от социалистическия интернационал днешен или от европейската, как се казваше, европейските социалисти. Коренно различна. Защо? Защо европейските социалисти, които са по-свободолюбиви от десните партии, повече се грижат за правата на човека? Доколкото знам, до голяма степен те измислиха Истанбулската конвенция, а ние не можем да имаме такава партия. Всякакви опити в България да се прави евролевица, социал-демократическа партия умират. Българският ляв избирател иска БСП, която да е различна от европейските социалисти. Ето още едно доказателство. Защото така иска електората. Левия електорат. Ето още едно, за мен е много категорично доказателство, че драмата ли да кажем, или твърдостта, или консерватизма на БСП, който е функция на обществените леви настроения, е едно доказателство, че българинът не гласува за партии, които се занимават с свобода или поне с права на човека, повече отколкото той би допуснал, защото това би било слободия. Ало? Ало? Евгений, само леко да се намеся искам. Значи въпросът е дали българинът цени свободата и ти даже сам си го каза, че след 10 ноември ние сме поставени. Аз смятам, че след 10 ноември наистина българите за първ път се опитват да разберат какво състои тази свобода, по-точно демокрацията. Аз не знам в нашата история изобщо дали ние сме имали опит с тази демокрация. Значи, какво значи демокрация? Разделение на трите власти, нали, най-просто казано. Обаче, след 10 ноември, който да дойде на власт в България, и това се насажда в целия народ. Няма гражданско общество, не можем да изградим.
Значи, всеки се стреми, другите двете власти да бъдат под негово ръководство, как да кажа. Просто да става както си било по-комунистическо. Няма разделение на власт. Това е до ден днешен. Там идва тая насоченост не към свобода, ами към свободия, да бягаш в чужбина и така нататък. Демокрацията се основава на това деление, което в развитите страни, които са имали опит, са го направили. Най-хитрият политик след 10 ноември, бих казал, Бойко Борисов, и той там залитна в това нещо. Сега тръгна той всички си слагат главния прокурор. Всички гледат законодателната власт и тя да бъде подчинена. Изпълнителната също. Значи, ти като събереш трите власти, къде отива демокрацията? И оттам липсата на тази свобода и сливането на това, което иска да се прави, тъй като няма кой да ги контролира. Аз така смятам, че оттам е всичко това дали българина цени свободата или не, защото тя е свързана и с демократичното развитие. Това е мое мнение, нали? Добре. Има логика. Има логика, наистина, че в основата е разделението на власти, върховенството на закона, което в България не се случва, но много интересно. Вместо да решим каква е причината и как може да се поправи, ние хвърляме вината за нашите несполуки на либералната демокрация. Разбира се, под чужди внушения, не е западни. Либералната демокрация, неолиберализма, те са виновни. Ето колко бедно живеем, каква корупция. Виновна е либералната демокрация. Не, българската мафиотска система е виновна, тъй като когато не уважаваш разделението на власти и закона, това се нарича мафиотизиране на държавата, за да уредиш своите хора. Ало! Здравейте, господин Тодоров. Здравейте. Какво казват американците за създаването на тяхната нация? Аз това съм го чела в музея на Ню Йорк. Значи Америка е създадена от страх от турските набези. Когато в коя година, 1450 и не знам коя година в Константинопол идват османците и щурмуват западните държави, стигайки до Будапеща. Започва търсене на нови убежища. И малко по-късно, когато Колумб открива Америка, започва вече по-регулярно преселване. Хиляди хора се товарят труновете, говеда, добитък, покъшнина и месеци наред пътуват към новия свят, защото нямат изход, ако бъдат поробени от жестоките османци. Първият кораб, който акостира там, натоварен с такива бежанци, е Дофин. 1524 година. И после 50 датски семейства се разселват. После идват холандци. Там е бъкано от емигранти от цял свят. Хубавото е, че тяхната политическа и управленска система е започнала отдолу нагоре. От идващите имигранти, от масите, които идват от стотици страни, а не както при нас от върха надолу. Командаджийска система. И те са си направили цялата тая свобода, закони, всичко това е излязло от низините нагоре. Затова са те велика нация и свободомислища. И основно това аз разбрах от страх от турските набези. И помня, че първият герб на Ню Йорк е бил бобър. Вятърна мелница, бял и индианец. После става ябълка, нали. И така и много интересни неща научих за историята. И снимки на трански майстори, които се стреляли на стъргачите 30-те години. Но това, което ми направи силно впечатление, че е от страх от османлиите. Добре. Това па не го знаех, честно казвам. Но това е било в един къс период.
докато османлиите се изтеглят от Виена. Преди 2 седмици, когато говорихме за пловдивчаните, избягали или направили опит да избягат в свободния свят, ви разказах една история, която семката ми разказа, Бог да го прости. Там 3 или 4 пловдивчанчета уж минават границата, ама ги лъжа както е, и те мислят, че вече са в Гърция. И прегръщат се и почват да скандират Freedom, Freedom. Те са избягали не защото са гладни. Те са искали свободата. И ние едно време, така, като седяхме в Тримона или другаде, викаме, сега да можеше да дойде свободния свят. Станахме част от свободния свят. Тези кравари, какво ни се бъркат в живота? Ама защо тогава живеехме с илюзията, че всички искат свободи, а сега се оказва, че много малко ценят свободата. Категорично го говорим. Много малко българи ценят свободата. Дали пък демокрацията, давайки глас на всякакви хора, полуобразовани, с промити мозъци, но по-гласовити, ни създадаха тази картина, че ние не си искаме вече свободите. Да се върне онази система, която за кой ли път, повтарям, беше по-страшна по отношение на свободите от турското робство. При турското робство има собственост. Фабрика може да направиш, складове, търговия, да отидеш в чужбина, да пратиш децата си в чужбина. А при комунизма? Ало! Здравейте! Здрасти! Аз вика съм прост челяк. Но думите на изказването на уважаемата дама ме потикнаха към някои спомени. Тоест, какво съм чел. Искам да допълня, че турците са подминали Будапеща и са спряни пред Виена от обединените европейски войски. И оттам почва вече назад. Но те са владеели Унгария и 150 години, за разлика от нашите 500 години. Така, това е едно. Кораба, с който пристигат първите заселници в новия свят, се казва Майфлауер. И в него пътуват не роби, не престъпници, като в Австралия, а цветът, най-вече, нали, говоря, разнородна тълпата е била, но светли умове, които искат възраждането на Европа, културното, икономическо, стопанско, но още системата не позволява това. И те искат да идат в новия свят и там да приложат идеите си. Това е така накратко, в най-прост вид. Добре. Да не се отклоняваме, но, както каза и предишната зрителка, и това, което съм чел, че Америка става велика сила, защото се само организира отдолу нагоре. И още нещо, което скоро обсъждахме, и гледа бъдещето, защото няма история. А ние сме се втренчили в историята и ни поглеждаме към бъдещето. Ало! Втори път се обажда Мечев. Свободата аз съм оценил още в 1972-1973 година, когато отидах в ГДР-то. И то даваш документи, разследвата какво е. Вие това го знаете, господин Царов. Но ми обменяха само 22 лева. С тези 22 лева аз не мога да купа нищо, но хубаво, че Войчо не беше в град Халите, ми даваше пари, после път тук той, че тук аз му давах левови. И какво? И беше забранено да взима детски стоки. Така си бях взел на моите деца
4-5 път. Едни сини якните са хубави. И тук викате, те като манекенчета. От едно ГДР. Обувки. Прекрасни. Аз си бях взел Саламандър. Това е обувка, която тук нямаше в магазините. И тогава оцених какво нещо. Аз говоря за ГДР-то, да не говорим, когато говорихме за ГДР-то, как са минавали в Берлин свободно, идваха да... Кой ще остане в Берлин? Идваха американски от натовски войници. Как няма значение. Идваха и си пазаруваха и се връщаха. А как ще пуснат Германия се види в Западен Берлин, защото той няма да се върне. Това е свободата. Свободата е страшно хубаво нещо. Добре. Само с 2 думи съм ви разказвал, когато бях в 79-та година в двата Берлина, не можех да разумея, що е така уредено. Качваш се в Западен Берлин на спирката на гарата. На Есбана никой не те проверява и отиваш в Източен Берлин. Обратно обаче, и ни с автомати, и ни кучета, и ни телени мрежи, 3 проверки. И викам, що така? Ало? Ало? Да. Значи да забележа нещо много важно. Значи хората си мислят всеки от собствената си камбанария, от собствения опит, от собствения съвкупност там от всички качества, които има. И мисля, че всичките са останали са такива. Ама чакайте сега, всеки си има различен път, по различен начин и до различен начин до някъде е отишъл, някой са отишли по-далеч, други знаят повече и така. Всичко е много различно. С изключение на едно. Всички са грешници. А пък те очакват точно обратно. Ето, отделят господин Божанов застанал от среща, те взеха да го питат едва ли не целият живот е бил идеален като сега. Ама няма как да е бил идеален. Те го питат как е съдил на времето, примерно, и сега как съди, дали е едно и също, и защо не е така. Ами защо он е преди бил такъв, ами сега е такъв. Ами защо се развива и се обръща. Добре. 2 обаждания още. Искам да кажа, че разбира се, абсолютна свобода сигурно няма. Човек трябва да се подчинява на законите. Когато стане дума за някаква дискриминация към цигани, примерно, в България, и викат, но не ми се спазват правата. И веднага отговор е, те не спазват законите. Кое не спазват, какво? Опитите на всички теоретици, философи, историци и особено марксисти, опитите да се ограничи свободата в, както се разбира, да я наречем западния цивилизационен модел, са свързани към добавяне на още нещо. Свободата е свобода, но интересите на държавата също са важни. Или свободата, но трябва и равенство. А равенството го постига само комунизма. Не може да има свобода при капитализма. Нещо подобно от Бакунин още е тръгнало в лявата посока. Колко? Айде предпоследен. Ало? Ало? Да. Да, това гювеч, тази супа, това, което днеска го едим, дето го приказваме така и не само днеска, ни е сготвен още края на 88-та, 89-та цялата и след 90-та. И това единствено в България е така. Това, което говорим сега, единствено в България се говори. Такива приказки в другите 7-8 държави ги няма, господин Тодор. Тогава ни е сготвен още този гювеч и ще го сърбаме още дълги години. А пък, сега ще го сравним с нещо. Да се върнем пак на уния години 18-19 век в Америка. Една ферма от 150-100 там роби с жените си. Работят. Работа за всички. Хляб за всички. Жилище осигурено. Безплатно лечение, защото доктор има задължително. Там ако се роди родилката особено, голями грижи, защото трябва да роди здраво робче, да не купува друго.
По-нататък, безплатно обучение, безплатно образование, защото след въвеждането на техниката и индустриализацията, ами тези роби трябва да се обучават с машини, как се сее, в вече текстилните и така нататък, всичко там работят роби. Трябва да се обучава. Те са безплатно обучавани. Сега, нещо да ви прилича това нещо на едни нашите години, когато беше всичко такова подобно. И сега, 40 години след като ги освободиха преди 140 години, робите стъчкуват, протестират, иска да се върне това пак. Нашето е също сега. Нашето е също. Го стара 30 години. Ние, даже в предаванията на повече телевизия, така, няма да повтарям, да не се закачи някой нещо да стане. Ами също го приказваме. Как инженерствахме тогава, какви правихме чудоси, какви строежи, какво. Искаме да се върнем от това време, когато сме. Благодаря. Добре, това беше последно обаждане, но се сетих за още два епизода от новата българска история, които са подценявани. Последните дни на 89-та година се взе май решението, тогава ли беше, да се върнат на турците имената, насилствено сменени. През януари 90-та година ние вече сме 2 месеца свободна държава, освободени от комунизма или от тоталитаризма. Януари 90-та година, това се забравя, пред Народното събрание имаше в студа денонощни митинги, окупации. Няма да позволим на турците да си върнат имената. Майчините, рождените. Това бяха фашистски демонстрации, водени, помня, имаше един театровед, да ни му казвам името, професори и така. И тогава Стефан Цанев разказа нещо, което няма да забравя. Казва, идваме един французин на гости, януари 90-та година, минаваме и виждаме в студа как стоят едни, веят знамена, викат България за българите и питат, за какво протестират тези хора? Имаме проблем. И те, французина казал, сигурно протестират за свобода. И Стефан Цанев казал, не, те протестират срещу свободата на хората. Срещу това хората сами да си изберат името. И французина, какъв е той народ? Току-що освободен и окупира Народното събрание в името на несвободите. И втория епизод кога бяха? 2015 ли бяха едни големи протести, когато EVN да си го върнем, да го национализираме. Това бяха едни от последните големи протести в Пловдив. Ние сме снимали. Те бяха хиляди хора. Тук по Христо Ботев вървяха и вееха на български знамена. 2015. Най-отпред вървеше портрета на Че Гевара. И тъй като ние тогава интервюирахме някои хора, повечето от тях искаха не свободна България. Искаха нещо като Куба. Искаха нещо като Беларус. Имаше хора, викат, много хубаво се. Имаше хора, които искаха Северна Корея. Модела. От тези, които ние тогава интервюирахме и които бяха излезли като народ. Един ни каза, искаме като Швейцария. Всички искаха нещо на изток. И от тогава си мисля, че свободата не е ценност за българина, за голяма част от българите и може би от тук идва всичко. Довиждане.